Pick up the pace. Здравейте, потребителям вам се. Здравейте всички ви боксерам, аз съм Мем Дъжеса. Но AKA Busy, тук при мен е химито. Да, е снага. Днес ще покажа нещо много елементарно, което е голям капан и голям ташак, значи излиза да се пише от къща и и пада. Та по принцип, значи къщата ви трябва да е на нивото, смисъл да речем, че това тук ви е вратата за къщата. Е така смисъл, това ви е стеничката. По принцип трябва на нивото на земята, защото ако е с едно купче по-високо, трябва да изкопаете второто купче да е това, а не първото, защото ако се е засилил, да. Така каква е идеята? Да речем, че това тук е къщата. В момента съм в момента съм вътре. И какво правим? Е, тук пробиваме една дупка, примерно бедрок или колко искате, разбира се, по ваша преценка. Слагате купче лава, излизате съвсем спокойни. Гледайте къщата от камък, за всеки случай да не я изгорите, не съм сигурен, но колкото може повече да изкопайте, примерно 15 купчета изкопайте, да умре в лавата като педераст. Нали, отваря си, и пада и умира. Защото в смисъл, вижте, като застанете тук точно... Това е смисъл, не. Като застанете пред тата, вече трябва да скочите, за да виждате, нали, какво има. Най-лесно това се предотвратява, като сложите просто една рамка. И не може да се види просто, ето, сега вече, нали, може, но трябва да се скочи, виждате. Но кой би скочил точно преди да излезе от вратата, замислете се, никой. Така че... и то се вижда много малко част, така че едва ли ще успее да реагира, просто отваря врата човек. И пае умира. Това става също така и с влизане в къщата, разбира се. Ето по този начин. Купаваме тук, нали, едно купче. Слагаме лавата. И да речем тук, нали, има къщата на човека, той въобще нищо не мога види, нали, в смисъл, той вижда, но прекалено късно е това. Влиза в къща и... и умира! Това работи срещу FireSword, ще ви дам линк към клипчето, което го тровваме така много мазно. Да го изгледате. Pretty cool. Това работи срещу FireSword. Това срещу FireSword е най-бруталното. Значи, щом работи срещу него, дето е FireSword, значи ще работи срещу почти всеки. И да, това ми е урода с всички простоти, които правя. Да, скоро очаквайте друга простия, довиждате.